първия клуб, който има двама поредни шампиони, двама поредни представители като спортист на месеца. Как се чувстваш ти като треньор от този факт? Еми, гоним третото. Трето поредно. Добре съм, аз се радвам много, защото момчета тренират усърдно, ходим по много състезания, успяват, нямам повод да не съм доволен. Честито, какво означава за теб тази награда? Тая награда е възнаграждение за всичкия труд, за всичките лишения в залата. Получаваш я за спечелената Европейска купа. Разкажи ни за това състезание, колко победи постигна там? Там постигнах 3 победи. Първите две бяха срещу българи, втората беше с нокаут, а третата беше срещу сърбин, който беше 6-ти в ранглиста в света в тая категория и го победих с 3-0. Ти как видя това състезание през април? Ами той се представи изключително силно, въпреки че ние направихме подготовка за К1. Това е неговия стил от кикбокса, най-тежкият стил. Като цяло нашия клуб, основно там сме съсредоточени. Просто нямаше, като го записахме, то е голямо име вече, дори в международния кикбокс. Никой не посмява да се запише в неговата категория и се наложи да го преместим в същата категория в лоу-кик. Дори оттам няколко човека се изнизаха, като го видяха, че е записан там. И той ги разпиля всичките наред там, направи много хубав нокаут с техника, която бяхме отработвали само две седмици, което означава, че той вече самия му начин на бой, виждане в боя е на едно друго ниво. Той е много спокоен и може да направи дори неща, които не са толкова много отработвани. Перфектно представяне. Като цяло на тая купа имахме още двама човека, които също станаха шампиони. Просто избрахме Жак да пуснем като номинация, понеже направи повече срещи и по-убедително спечели купата. Сега му предстои отново важно международно състезание. Колко човека отиват на него? Кога? Къде ще се проведе? Утре сутринта заминаваме аз, той и Дидо. Отиваме с националния отбор в Унгария, Будапешта. И почти съм сигурен, че ще се преверим с още две купи. Следващото състезание е тази седмица в Унгария, отново световна купа, която ще има много сериозни противници и ще стана първи. Готов си за това състезание? Напълно готов съм, подготвен. И след това ме чака на следващата седмица професионална среща в град Гоце Делчев. И паралелно се готвихме и за дебют, който ще бъде една седмица след това в град Гоце Делчев на българската верига Pro Fight. Дебютът му ще бъде много ценен, защото ще бъде директно с чужденец, тъй като той в България няма никаква конкуренция, никой не иска да се бие с него. И с промоторите избрахме да извикаме чужденец. Чужденецът му е силен, сърбин, той е също национал. Има вече една победа в България на български състезател, тъй че сме избрали сериозен съперник. Аз съм сигурен, че Жак ще се справи по безкомпромисен начин с него, нямам никакви притеснения и ще дебютира с победа на профи ринга, което е важно. Ценно е, че ще бъде срещу чужденец и оттам нататък вече с него и с Дидо, и както и с останалите, почваме паралелно да развиваме, освен аматьорската им кариера, да трупаме възможно най-много отличия като визитка да са и да гоним хубави победи на профи ринга, за да може до две години вече да стъпим на при най-големите организации, които са в Европа, защо не и в Азия. Трудно ли е да се подготвяш и за двете неща едновременно, защото знам, че за тези професионални битки си иска отделна, специално за нея насочена подготовка за тази гала вечер? Трудно е, но то няма както спорта е труден, не можеш да миниш по краткия път. Казвайки, че тази гала вечер е в Гоце Делчев, сещам се и, че през изминали уикенд бяхте в Бяла. Все градове, които са по-малки от Добрич, а кога Добрич ще приеме нещо подобно голямо? Замисляте ли нещо подобно, дали състезание или пък още по-хубаво, ако е някоя гала вечер? Този проблем не е по моите сили, е, че нямаме подходяща зала. Иначе отдавна да съм го направил и гала, и турнир, и държавно първенство. Имам голямо желание, но няма подходяща зала в нашия град. Мислил съм много по въпроса, но тези неща не са под мой контрол. Господата горе там
които са в Общинския съвет, ако един ден решат да направят някоя хубава зала, да реконструират нещо, някакъв проект, то не е нормално в такива по-малки градове да имат зали, които са на европейско ниво. Сега, залата в Бяла е уникална, а града е, не знам дали има половината на нашия. Гоце Йочев в същия начин. Нали, това вече тези неща не са под мой контрол, иначе отдавна да съм направил. Припомни ни се твоите международни успехи до тук. Злато на световна купа, злато на европейска купа, сребро на световна купа и сребърен медал на световно първенство, сребърен медал на европейско първенство.